гледайте и тази седмица предаването Подиум. Ето какво ще видите в него. Едно интервю за спестяването, за бедността, за благотворителността и пътя в живота. Милиардерът и филантроп Игнат Канев пред обектива на Подиум. Какво се изразява успехът за различните хора и задължително ли е той да има финансови измерения? Отговаряте вие в рубриката «Гледни точки». Когато желанията ни не съвпадат с това, което получаваме и що е то когнитивен дисонанс? Коучинг сесия с Тошко Савов. В рубриката «Знаете ли че?» Отново ще ви върнем към някои от техническите нововъведения, случили се за първи път в стария Русчук. За трудния път към успеха и признанието. Вдъхновяващите истории на някои от най-известните личности на планетата –